На Черноморието облачността ще е променлива, ще духа умерен и южен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 14 и 20 градуса. На морската вода между 17 и 19. Вълнението на морето 2 бала. Във вторник облачността ще е променлива, не се очакват валежи. Ще духа слаб и югоизточен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 15 и 20 градуса. На морската вода между 17 и 19. Вълнението на морето 1-2 бала.